Това е Добро утро, Бургас. Вече разговаряме тук в студиото във вторник. 15 януари е датата. С госта ни тази сутрин казвам добро утро и здравейте на господин Роман Маевски. Вчера България на гражданите, политическо движение, политическа партия, вече даде пресконференция по актуални политически теми. Така може да го обобщим, нали, господин Маевски? Конкретно се отнасяше за предстоящия референдум. Точно така. Това е и идеята ни днес. Говори се вече все по-активно, много се засили кампанията за така повече информираност на гражданите, защото аз все още продължавам да смятам, че всички ние не сме достатъчно информирани относно ползата от такава атомна електроцентрала и не знам дали българина ще направи информиран или политически избор. Но аз, разбира се, имам още много въпроси към вас относно актуалната политическа ситуация. Предстоят ни и други отговорни избори тази година. Бюджета започва, нашия бургаски бюджет започва да се обсъжда днес. Вие сте човек активен в общественото и политическо пространство от много години, но започваме с референдума все пак, защото той ни е най-близката задача. Каква е най-основно позицията ви, господин Маевски, и на България на гражданите, и вашата лична? Нашата позиция, партийна, както и моята лична, е... Те се покриват, не както при едни други партии. Абсолютно. Е бойкот на референдума. Бойкот? Да, абсолютно. И сега ще ви кажа точно защо. Тук искам само да уточним какво значи това. Нито с да, нито с не, изобщо да не се гласува. Просто не се участва, да. Не се участва. Искам тук да направя връзка с една новина от Бургас, която съобщихте днес сутринта, относно пристанище Бургас, което на своя сайт пристанище Бургас обяви, че пристанището е затворено заради мъгла, рано сутринта. Намалена видимост. Когато имаме намалена видимост, ние не правим никакви неща, които могат да доведат до катастрофални последици. Да, аналогия точно с моя анонс, която се свързва, че ние всъщност сме в мъгла, българите. Това ли намеквате? Ние сме в мъгла. Няма абсолютно никаква информация относно АЕЦ Белене. Някои от медиите се опитват на национално ниво, разбира се, те имат повече достъп. Не, то информация има, но няма нито една от спорещите, да кажем, организации, групи там или инициативни комитети, не са убедени около дори приблизително едни и същи стойности. Ние, примерно, имаме спрягат се цени за АЕЦ Белене мисля, че от БСП говорят нещо в рамките на 6 милиарда евро. До прозрачност без граници, мисля, бяха стигнали до 22 милиарда. И в този диапазон, нали, може би някъде там ще струва. Този диапазон, къде е това някъде там, на никого не е ясно. Най-интересното е следното, че примерно БСП говори за 6 милиарда и блъскат по масата, че толкова ще струва. В същото време... Че ще се изплати за колко беше там? Няма 7-8 години. Какво беше? Просто няма информация. Ето, БСП казва 6 милиарда, Росатом казва 10,5. Те са изпълнителите. Тоест изпълнителите казват 10,5 милиарда. Значи долу-горе са... нашите тук хора са облъчвани, че може да бъде 6 милиарда, 4 милиарда. Просто... Нищо не се вика. Да. Колко му е, да. Може би не са взели предвид комисионните. Във всеки случай, първо, няма на практика нито един анализ, що се отнася въобще до необходимостта от тази централа. Позицията на властващата партия се променяше там от там някакъв празен гьол до ще строим, до дайте да видим, до няма да строим. Ще направим, участваме в референдума, сега Борисов говори, добре, всички ще участват, обаче ще гласуват с не. Това е, що се отнася до мъглата. Защото тук още включваме такива стойности, пак, нали, що се отнася до цената. И ни казват, че ще струва 40 стотинки киловата, други казват, че 5, нали. С други думи е пълна мъгла.
Да, тя към момента е 18, т.е. едни казват, че много ще скочи, други казват, че ще падне. Ние затова твърдим от партията Движение България на гражданите, че този референдум е манипулация. Защото целта на този референдум е всъщност прехвърляне на отговорността. В крайна сметка някакво решение ще бъде взето. Да. Но тези, които ще вземат решението, не искат да поемат отговорността за своето решение. И затова те го прехвърлят на българските граждани. Проблема с референдума в България е системен. Той е основен в рамките на закона за референдума. И вече там е всъщност заложен капана. Българският закон за референдумите, той се казва Закон за прякото участие на гражданите там в държавното управление, нещо едно дълго такова. Който закон определя не само референдум, и други форми на гражданско участие в властта. Има една форма, аз не бях го чувал това нещо, всъщност докато го разглеждах закона. Знаете ли, че има форма на управление гражданско, което се нарича общо събрание на народа. За първи път чувам. И аз не бях чул такова. Значи, освен референдум, има също общо събрание на българския народ. То това не е ли много устаряло, някакво архаично? Аз даже не знам какво е това. Да. Но естествено свързвах го веднага с етажна собственост. Тоест, имаме една държава... Събрание на блока. Събрание на блок. Ето колко държава? Но връщайки се на референдума, закона казва така, че референдума признава се за валиден, неговото решение трябва да бъде изпълнено от парламента при две условия. Че участниците в референдума са не по-малко от участвалите на последните парламентарни избори. Да, има една такава цифра. И че над 50% от тях са гласували с да. Това трябва да се случи. Така, т.е. те са взели конкретен, някаква част от тези хора са заели позиция. Всички знаем, че това няма как да се случи. Тоест, няма начин на един референдум да излязат толкова хора, колкото са били на парламентарните избори. По много проста причина. По време на парламентарни избори става въпрос за разпределение на властови постове, реално, депутатски места и прочее. Тоест, в този процес на парламентарни избори са впрегнати всички политически сили, цялата енергия, която е възможна, отива там. При подобно активно действие, естествено, гражданската активност, подкарана от този механизъм, е винаги по-висока. По-голяма, да. Референдумът в момента е известно, че няма да бъде в този формат. Тоест, със сигурност няма да участва. Закона обаче, но закона казва още нещо. И тук това е капана на следващ. Закона е приет, въобще писан, предложен в Народно събрание и приет чрез БСП. Той е създаден именно за подмяна на идеята на референдум. Защото действащия закон за референдумите казва така. Значи, ние знаем вече, че условието няма да бъде изпълнено за толкова участие. Така. Оттам обаче идва член, там вече не знам, не си спомням кой беше, където пише, че ако участвалите в референдума са над 20% от избирателните списъци, от гласуващите на предишните парламентарни избори, и половината от тях, повече от половината от тях са гласували с да, то решението от референдума там се намесва парламента вече. Разглежда от парламента. Като обаче парламента в този момент не е обвързан с задължението да вземе предвид самото решение на референдум. Тоест той може да си вземе съвсем обратното решение. Парламента може да си реши каквото си поиска. Нещо, което парламента може и сега да го направи, без референдум. Защото в крайна сметка говорим тук за за решение, за инвестиционно решение, за което се искат до толкова специфични знания,
че, примерно, аз да кажем, се смятам така за образован човек и с що годе някакъв засоб нали, от знания, умения и информации. И въпреки това, аз не се чувствам комфортно да взимам подобно решение. По същия начин мисля и аз така се мисля. Нали, говорим тук за атомна бомба. Нали? Много се извинявам, има си много висок клас специалисти за тая работа. Отгоре на всичко, от 2011 година имаше национално преброяване и според данните на Националния статистически институт 15% от населението на България са неграмотни. С право на глас. Неграмотни хора. Да. Ще ни строят атомна... Той ще решат дали да си строим атомна електроцентрала. Това са опасностите на пряката... Да, това са опасностите на пряката демокрация. За нашия първи национален референдум, действително задача не с повишена, ами със свръхсложност като първа задача. Съгласна съм до тук с всичко. Какво бихте казали обаче за коментарите, че в крайна сметка това е най-демократичният принцип, че ние трябва да се възползваме от това дори и само така едва ли не като упражнение за това да правим референдум, да бъдем активни. Значи, моето лично мнение, аз винаги съм бил яростен противник на така наречената пряка демокрация. Но това си е мое лично мнение. Значи, демокрация по принцип означава власт на мнозинството. Когато мнозинството властва, обикновено губи малцинството. И когато мнозинството е съставено от хора, които не съвсем са в състояние да взимат рационални... Да кажем тези... 15%. Да се надяваме, че те няма да вземат участие. Но... Другия процент пък е твърде, да речем, застаряващо население в България, които също едва ли биха могли да са компетентни относно... Не искам да посочвам с пръсти една група или друга група или това. Това, което искам да кажа е, че множеството не може да бъде оставено да властва. Затова устройството на републиката, всъщност това е термина республика на латински, означава нещо общо. И това общо за един народ е законът. Власт на закона срещу власт на мнозинството. И именно този момент трябва да бъде много ясен. Когато едни решения, отнасящи се до съдбата на цял един народ, са възложени, даден мандат чрез избори на една група хора, те трябва да ги вземат и съзнателно, като ги взимат тези решения, трябва да си поемат и отговорността. Не могат да оставят нещата така, че те да вземат решението, обаче после да се оправдават, че видите ли народа отишъл гласува така или иначе. Виждате в България на гражданите основната опасност да се получи такава една подмяна на вота. Добре, господин Маевски, не би ли трябвало в такъв случай по-скоро наистина да се активизира кампанията към младите хора, към информираните, към образованите, за които подозираме и двамата с вас тук явно, подозираме, че няма да гласуват и ще гласуват точно обратната група хора. Не би ли трябвало точно пък да се активизират най-после те, да се опитат наистина да вземат някакъв такъв информиран избор, да се намесят по някакъв начин в... Референдума е нещо много, как да кажа, съблазнително. Всеки гражданин, всеки един човек, защото това е човешко. Човешко е да искаш да изкажеш своето мнение и то да бъде по някакъв начин чуто или взето предвид или нещо от този сорт. Това е измамата на референдума, че българският гражданин ще отиде и ще се излее там чрез химикалката, нали, гнева, гняв заради други неща обаче, високите цени, ниските пенсии, ниските заплати, липсата на перспектива и всъщност ти отиваш и даваш отрицателен вод, да речем, само защото
Примерно, но както обясних, в крайна сметка това няма да има значение, защото решението пак ще бъде взето някъде там в парламента, пак ще го извъртят, така че просто да вземат решение без да поемат отговорността. Но е изкушаващо и хората ще отидат да гласуват такива, които всъщност съвсем добронамерено искат да участват. Те, между другото, казват, да, пряка демокрация, ние отиваме и там и ще гласуваме и ще взимаме решение. Което е илюзорно, най-малкото казвам. Ами парите, които ще дадем, това ще струва ни доста големи пари на 13 нашата хазна. Да, и казвате, защо да ги хвърляме така направо, те така и така ще се дадат, поне излезте и гласувайте, поне заявете гласа си. 13 милиона, къде ли не са дадени? То вярно, че е така. Те даже за тези хора там в София 13 милиона, да, 13 милиона тук, 13 милиона там, няма значение. Това са дреболи и те ще бъдат усвоени както е планирано, така че голямата работа са тези милиарди за Белене, нали? Да, добро сравнение. Тук също можем да насочим вниманието и към опасенията ви за тези мъртви души, за тези подменени списъци, за които говорихте вчера. Някои пък казват, че този референдум именно ще бъде нещо като преброяване на дивите зайци, или как го нарекоха, като препратка към един филм стар. Тоест да видим кой, къде, как и как да може да се понагласят нещата за предстоящите едни други по-важни, да ги наречем, избори. Мъртвите души са системен проблем. Той съществува откакто е цъфнала демокрацията по тези земи. Нито едно правителство досега не се е занимавало с този проблем. Реално. Той всъщност технически не е даже и труден за елиминиране. Но никой не иска да го елиминира. Никой не иска да го елиминира по някаква причина. И то нещо като организираната престъпност се получава. Казват, че и с нея не е чак толкова трудно, ама нямат полза от това някои хора. Предполагам, че с организираната престъпност е малко по-трудно. Малко по-трудно, да. Тук става въпрос просто за съвсем така административно действие, което с леки промени в изборния закон това нещо може да бъде елиминирано. Въпросът с мъртвите души. Сега ви казахте, че може би че трябва действително по-активна кампания за разясняване на условията към младите и образованите. Трябва да ви кажа, че ние действаме активно в рамките. Ние сме съвсем, да кажем, свежа, млада партия, но ръководството тук местното е много активно. Пламен Янев, който е областен координатор, Владимир Стоянов, който е общински ръководител, Венета Маевска, съпругата ми, тя е заместник-председател, действа в рамките на града по структурите. Имаме действия, които ще бъдат предприети. Между другото, в началото на февруари Бургаската организация ще прави кръгла маса с пресконференция. Ще дадат хора от София, финансисти, специалисти по еврофондове, икономисти. Едно събитие от голям мащаб, що се отнася до финанси, до състоянието на българския национален бюджет и какво трябва да се прави, за да се излезе от тази ситуация, в която се намираме, в която тъпчем вече 4 години. Естествено, вие сте най-сърдечно поканени на това събитие, ще искаме да го направим голям мащаб. Това са, плюс други още имаме инициативи, които ще целят именно това. Малко така да я вдигнем мъглата от цялата тази история. Която казвате, не е само около референдума. Не, всичко. Значи, няма една държавна институция, която да работи както трябва. Няма нито една. За която да се замислите, просто е някакъв кошмар. Само изтичат пари. България има най-голямата армия чиновници на глава от населението в Европейския съюз. Най-голям брой полицаи на глава от населението от Европейския съюз и въпреки това, което логично би трябвало да означава, че получаваме най-голяма, най-добри, най-качествени административни услуги или имаме, да кажем, България
сигурното, безопасно място в Европа. Знаем, че така не е. Тоест нещо не е наред, той е системата. Връщайки се на мъртвите души, това е част от системната грешка в България. Нито едно правителство не се е справило с това нещо, няма намерение да се справи. Е много лесно да се докаже. Тоест, примерно сега имаме преброяване 2011 година. Можете да влезете в сайта на... Всеки може всъщност да влезе на сайта на Националната статистическа институция и да си погледне числата. Община Бургас, толкова жители. Вижте избирателите, които са на публикувани, да кажем, количествата. Всички тези числа са публикувани в Вие ги изведохте централната. Значи ние имаме няколко примера, които са фрапиращи. Нали? Значи, там нещо беше с К, някакво гръче, където дори нещо гръче, което не може да се запомни. Гражданите с избирателни права в този град надвишават населението цялото. Заедно с бебетата, с всичките. Нали? Да, това е някакъв драстичен случай, но тези цифри, които изведохте вчера също, че от 7 милиона население в списъците има над 6 милиона души избиратели, което практически е невъзможно. Което е невъзможно. Да, да, цифрите говорят сами по себе си. Сега въпросът е как може това да се използва? Тоест, каква би била механиката? Точно така, каква манипулация вече може да се извърши и нали, точно това е идеята, идеята, че това ще бъде репетиция за извършване на Аз тук бих казал, аз не мисля, че има политически сили, които са в състояние да използват целият този масив, да кажем, от мъртви души. Твърде сложно ще бъде. Да, технологично е сложно. Да. Но трябва да се замислим над някои аспекти. Бюлетините. Значи бюлетините за гласуване, когато говорим тук за граждански глас, нали? Говорим за държавно управление. Това нещо е с стойността на държавни ценни книжа. Да. Някой знае ли кой ги печата? Някой знае ли в какво количество ще бъдат отпечатани? Провери, ако се заинтересуваме. Мисля, как се транспортират? Българския граждан и на парламентарни или на каквито избори с бюлетините отиваш в избирателната секция, има бюлетини, хубаво, пускаме. После бюлетините изчезват. Това е. Какво е ставало междувременно, докато от София до Бургас додат бюлетините? В какво количество? Как са отчитани? Нищо мага за това нещо. И сега, на миналите избори, мисля, че на президентските избори, видяхме как се носят чували с бюлетини. Те миналите избори наистина оправдават се, че са били твърде сложни. Нали? Бяха там 2 в 1, 3 в 1. Наистина имаше аз веднага ще ви дам... Аз веднага ще ви в същия този дух мога да ви кажа сега, ако има някакви такива сега неща в референдума и веднага ще излязат. Много се извиняваме. Драги съграждани, но това е първият национален референдум в историята и това е много, много, много сложно. И затова нормално е да има такива неща, да се случват грешки. Нали? Тук 5 чувала, там 10 чувала. За сега точно обратното ни увериха. Имахме гости тук от районната избирателна комисия. Всичко вече е подредено, спокойно. И ни уверят, че ще бъде... На предните избори също ли ви уверяваха, че всичко е... Не си спомням, защото всъщност не очаквахме наистина да се получат такива... Те са държавни служители, естествено, че ще ви кажа, че всичко е тип-топ. И после става така, както има една прекрасна руска поговорка, която обяснява всъщност подобни ситуации, руснаците казват. Искахме добре, но се получи както винаги. Това ще бъде, вероятно. Но връщайки се на механизма, т.е. възможно е. Аз тук искам пак да се върна към закона всъщност, защото всъщност капана е заложен там, в самия закон. Значи става въпрос за тези 20%. Да. Представете си сега, че някой ще това ще бъде целта. Защото тези 20%, значи половината от тези 20% всъщност ще вземат решение. Тоест ние говорим за ситуация, в която 15% от българските граждани могат теоретически да вземат обвързващо решение за поколения напред на целия български народ. Това е и сега и тук това е голямата отговорност. Ако липсват гласове, да кажем до тези 20%, или ако липсват гласове до тези 51%, нали, от
изискуемото от закона. Но ако разполагате с мъртви души, нямате проблем. Можете на практика с това количество мъртви души е възможно просто да наведете резултата в посока, да си вземете каквото искате решение. Каквото поискате, да. Да, това е основната опасност. Вървим към следващите избори. Нашата идея тук в студиото на Добро утро Бургас е наистина да чуем всички мнения на всички политически партии и не само, и на неполитически ангажирани хора, на хора, които се опитват да прогледнат в мъглата, както я наричате вие. Ние също търсим такава светлина, също търсим такова прозрение, за да вземем решение преди всичко наистина да отидем ли на този референдум или изобщо да не отидем, или пък ако отидем как да гласуваме. Оттам нататък ни предстоят и друго важно решение, което трябва да вземем. Да продължим в тази посока, господин Маевски, за България на гражданите. Споменахте вече за една инициатива относно еврофондовете. Там е и силата на Меглена Кунева, човек, който е работил основно в Европа, в Европарламента. Не само нея, имаме цял щат. Там ли ще бъдат основните ви приоритети? Референдума ще мине, ще замине. Сега наистина огромна отговорност, казват, и това ми хареса като така да стои в главите ни, че ние взимаме решение за поколения наред за нашата държава. Да. Но оттам нататък това ли ще бъде основната ви, как да кажа, платформа и предизборна, и изборна, и стратегия? Еврофондовете, освояването, изобщо работата с европарите? Всичко това са елементи от една цялостна политическа платформа. Части от тази политическа платформа са публикувани на сайта на партията. Ние не разкриваме съзнателно някои решения и политики, които вече сме изработили. Имаме екипи, които работят по всички направления. Социална политика, образователна, финанси, бюджет и прочее, икономика генерално. Ако говорим за еврофондове, аз тук се лаская сам, защото през коя година беше? 2008, мисля. Някъде се занимавах точно с това. Бях привлякал тук едни консултанти много... Тогава бяха предприсъединителните, присъединителните. 2008 вече влизаха оперативните програми. Да. България беше закъсняла с година и нещо. Както и в крайна сметка нищо не се получи и тъкмо ГЕРБ бяха дошли на власт, Бойко Борисов там обясняваше какви чудеса щял да направи, как там 100% не знам какво. Аз тогава написах една статия. И в края на статията горе-долу изчислих какви са възможностите за усвояване до края на периода, до 13 на час. Статията я публикувах вероятно 2009, края на 2009 някъде. Тя е като прогнозна за оперативните програми. Омен, дето се казва, лаская се с това, че сметката ми излезе много правилно, защото аз в тази статия преди 4 години бях написал, че всъщност максимума, който Бойко Борисов може да постигне е половината от половината. Тоест до 25% максимум. До 25%. В момента говорим реално за около 15%. Т.е. все пак дори този максимум не е постигнат. Не, той може още 6, те масово подписват договор в момента, което обаче не е, значи има договорени, там говорят, че някои оперативни програми били подписани на 100%, 100 и нещо процента, дори някой се беше изхвалил, което разбира се е глупост. Но няма как да стане. Освен това, после ще идват одити след 2013, след приключване на финансове. Да не се наложи да връщаме, или? Да. Санкции? Абсолютно. Значи не санкции, но със сигурност ще има пари, които съответните аудиторски институции няма да приемат. Кога ще се научим да го кажем простичко? Защото ние това се обяснява, че държавната администрация няма капацитета, няма възможностите, не действа. Не действа добре и оттам нататък не можем да усвоим пари, които наистина са доста като цифри. Аз мога да ви кажа, лидера в усвояването на еврофондове е Полша. Да. И те направиха, аз тогава така, когато 2007, 2008, 2009 се занимавах с тази проблематика,
и наблюдавах, изучавах полския опит в тази дейност. Поляците направиха грешка, същата грешка както в България, само че моментално разбраха, че е грешка и се я поправиха. Тоест, те първоначално тръгнаха да усвояват европари. И се навъдиха още от първата. Полша е 2004 година член на Европейския съюз. Значи от тогава, година-две, тръгнаха да усвояват. Нали? И се навъждат всякакъв вид консултанти, нали, пишат проекти, мажат, това. Катастрофа, естествено. После почва да се връщат пари. На втората година някъде масово започнаха да навлизат в Полша по вече изискани от полските инвеститори и общини консултанти, които просто знаят как се прави това нещо. Тоест истински консултанти. Истински професионални консултанти. Скъпи, но пък Европейския съюз плаща за тях. Тоест това не е като да си вадите парите от джоба. Добре, те искат консултанти, които идват от Европа, не са поляци, така ли? Да, но се обучават от тях. След още 3 години някъде, вече този пазар, консултантския, вече беше заеман от полски фирми, които са научиха как се прави. Полски фирми, но на друго ниво. Аз бях докарал тук в Бургас. Собственика е президента на една от най-успешните консултантски фирми в Полша, която в редица, не само в Полша, но и в редица други страни, е съдействал за усвояването в момента на над 2,5 милиарда евро. Тоест, тази една фирма е съдействала за усвояването на повече пари, отколкото цяла България. Защото България до момента това, което сметките са, мисля, че 1,8 милиарда евро. Едно нищо да го кажем направо. Пари са пак. Добре, какво направи този човек? Какво успя да свърши тук в Бургас? Обучи ли някого? Какво? Не, абсолютно нищо. Абсолютно нищо, защото